10 3 плюс сечи 200. 10 3 плюс сечи 200. Ляв 33 минус 200. Ляв 33. Ляв 5 минус къс 100. Ляв 2 плюс 300. 300. 10 4 плюс сечи веднага. Ляв 3 минус къс. 10 4 плюс сечи веднага. Ляв 3 минус къс. Ляв 3 минус къс 50. 10 3 минус къс. 10 3 минус къс 100. 10 2 плюс S3 минус къс. 10 2 плюс S3 минус къс. S3 минус къс 150. 10 4 къс S4 минус къс. 10 4 къс S4 минус къс. S4 минус къс 150. Ляв 2 плюс дълъг 100. Ляв 2 плюс дълъг 100. 10 3 минус дълъг сечи 150. 10 3 минус дълъг 5 минус къс. 10 65 минус къс 50. Ляв 4 минус къс сечи фракция. Ляв 4 минус къс сечи фракция веднага. 10 4 къс. 10 4 къс 50. Ляв 4 минус къс сечи 150. Ляв 4 минус къс сечи 150. 10 3 дълъг. 10 3 дълъг веднага. Ляв 4 плюс дълъг сечи. S4 плюс къс сечи веднага. Ляв 6 къс 150. 10 6 къс 50. Ляв 4 къс сечи. Ляв 4 къс сечи веднага. 10 3 къс. 10 3 къс 50. Ляв 4 къс. Ляв 4 къс веднага. 10 3 плюс къс сечи веднага. Ляв 5 дълъг в 4 минус къс сечи. Ляв 5 дълъг в 4 минус къс сечи веднага. 10 3 къс. 10 3 къс 100. Ляв 4 дълъг, 4 минус къс, сечи фракция. Ляв 4 дълъг, 4 минус къс, сечи фракция, 200. 10, 6, 10, 2, 10, 3 минус къс, сечи. 10, 3 минус къс, сечи. Веднага ляв 2 плюс къс, сечи. Ляв 2 плюс къс, сечи, 100. 10, 5 минус, сечи, 300. 300. Ляв 90 градуса. Ляв 90 градуса, 200. 10 5 къс, веднага ляв 5 минус къс, ляв 5, 10 5 минус къс 500, 300, 10 4 плюс къс 100, 10 4 плюс къс 100, ляв 4 плюс къс сечи, ляв 4 плюс къс сечи 150, 10 6 къс 200, 10 6 къс 100, 10 5 минус къс S5 къс, 10 5 минус къс S5 къс 200. 10 4 плюс бърз 100. 10 4 плюс бърз 100. Ляв 4 къс 150. Ляв 4 къс 150. 10 4 плюс къс бърз веднага. Ляв 4 плюс. Ляв 4 плюс веднага. 10 5 плюс къс. 10 5 плюс къс 500. Финал 500. Финал. Десен 3 къс сечи веднага. Ляв 3 къс. Ляв 3 къс веднага. Десен 43 къс. Десен 43 къс веднага. Ляв 3 плюс къс. Ляв 3 плюс къс 100. Десен 4 плюс къс сечи. Десен 4 плюс къс сечи. Ляв 3 плюс къс 200. Десен 4 плюс къс 200. Десен 3 100 шикана. Ляв 3 минус къс. S2 минус къс. S2 минус къс веднага. 10 4 плюс къс бърз сечи в 6 300. В 6 300. 10 300 ляв 6 къс веднага. Ляв 3 дълъг. Ляв 3 дълъг 100. 10 4 къс 200. 10 4 къс 4 къс 100. Ляв 4 къс 100. 10 4 минус къс сечи в 65 минус къс. 10 4 минус къс сечи в 65 минус къс 50. Ляв 5 къс 100. Ляв 5 минус къс. Ляв 5 минус къс 150. 10 5 минус 200. 10 5 дълъг сечи веднага. Ляв 3 плюс къс. 10 5 дълъг сечи веднага. Ляв 3 плюс къс. Ляв 3 плюс къс 50. 10 5 минус. 10 5 минус 150.
ляв 4 плюс. Десен 5 минус къс 200. Десен ляв 4 плюс 4 дълъг. Ляв 4 плюс 4 дълъг 90 200. Градуса. Ляв 90 градуса 200. Десен 5 къс, веднага ляв 5 минус къс, веднага десен 5 къс. Десен 5 къс, 100, десен 5 къс, 100, десен 2. Десен 2, 100, десен 2, 100. Ляв 3 минус къс, 300. Избирай, бе. Ляв 3 минус къс, 300. Десен 2, 200. Десен 2, 200. Десен 5 минус къс 500. Айде бе. Десен 5 минус къс 500. Шикан 90 градуса 500. 500. Ляв 6 къс 300 къс за дървото. Ляв 44 минус къс за дървото. Дървото. Десен 5 минус къс 200. Десен 5 минус къс 200. С2 плюс къс сечи. Десен 4 минус къс. С2 плюс къс сечи. С2 плюс къс сечи. 200. Ляв 5 минус къс 100. Десен 2. Ляв 2. 50. Десен 2 плюс. Десен 2 плюс. 50. Десен 5 къс С2. Десен 5 къс С2. С2, веднага десен 2 плюс 2. Десен 2 плюс 2, веднага ляв 5 минус сечи 200. Ляв 2 къс 100. Ляв 2 къс 100. Ляв 2 плюс, веднага десен 2 плюс. Ляв 2 плюс, веднага десен 2 плюс. Десен 2 плюс, веднага ляв 54 плюс къс. Ляв 54 плюс къс. 50. Десен 2 плюс сечи. Десен 2 плюс 2. Веднага ляв 2 дълъг. Ляв 2 дълъг. 50. Десен 54 къс. Десен 54 къс. Веднага ляв 5 плюс. Много дълъг. Ляв 5 плюс. Имаше една две яки метри. Да. То с първия десния обратния спирен левия, ли? Но, яко стана. Ай, градски остана.